Почваме. Първо за домашните. Има няколко човека, които няма да ги споменавам по имена, които са ми пратили домашни на личния ми имейл. Аз няколко пъти споменах, че домашни на личния ми имейл изобщо не отчитам и ги изтривам директно. Като първо провинение просто съм отговорил на хората, да не се повтаря. Ама тук нататък изобщо няма да отговарям, просто ги изтривам. Който разбрал, разбрал. Който не, съжалявам, следващия път се надявам да се сети. Другото важно нещо за домашните, аз вече съм ги качил на сайта, така че ако случайно някой забрави не, каква била темата, ето домашно номер 2, домашно номер 1. И за днешната тема има ето това нещо, което са домашните за тема номер 3. Днешната лекция. Обаче трябва да ви е ясно, че тук има отделни теми. Трябва да отговорите на една единствена тема от тия домашни. Т.е. тук са 4-5 домашни. Тема 1, едно домашно. Тема 2, второ домашно. Тема 3, друго и така нататък. Изберете си едно единствено домашно. По-нататък вече имаме точно и такива домашни, които ще се появяват с повече избор за всеки един от вас. Кой както реши, някои от тия домашни могат да носят повече точки. По-нататък ще пише и кое домашно колко точки носи, с цел да сами да си решите дали искате да се мъчите повече или не. Така, до тук с административните неща. Днеска ще си говорим повече за мрежи, обаче предния път ви обещах да ви обясня няколко слайда, които пропуснах. Така, РСА беше алгоритъм за генериране на публичен-частен ключ или публично-частна криптография. Като цялото нещо се оказа, че е малко по-сложно, отколкото си го представям. На практика това се оказа, че има цял клон от математиката, да се занимава точно с тия неща, защото целият алгоритъм се свежда до умножаването и повдигане на степен на много големи числа. И под много големи числа си представете едно число, което е дълго, да кажем 4086 байта. Не, толкова е дълго. Не, на, колко беше? 500 000 символи? Нещо такова. Нещо много дълго число. Е сега, идеята на публичния и частния ключ при РСА. Принципно, трябва да си изберете две прости, взаимно прости числа. Важното е да са не с по-голяма стойност, т.е. точно за това се избират някакви такива големи 2048, 4086 и така нататък. По принцип, в момента стандарта за РСА специално е някъде от порядъка на 4086 и нагоре, като NSA твърдят, че всичко до 8000 могат да го чупят лайв. Така че не сами си. Да. Така че сами си преценете какъв ключ ви трябва. Идеята, сега ще разберете и какво имам предвид под чупене. Идеята на целия механизъм е да затрудните максимално атакуващия да декрипне съответната информация. Не, цялото криптиране това му е работа. Обаче с този алгоритъм идеята е да стане толкова сложно, че да отнеме много време, за да се получи съответната ситуация. И сега, за частния ключ си избираме едно просто число, D, което е достатъчно голямо. Най- принципно може да си изберете някакво малко число, но няма абсолютно никаква логика, най- с цел няма да бъде сигурно. Така, избирате се едно просто число и заедно с него използвате това N, което N е от първите две числа, умножението между P и Q. Първите две прости числа. Така, след това си избирате и друго просто число, E, което... Не, секунда, ето и тук така съм си ги разписал.
Значи D трябва да е първото, D трябва да е взаимно просто с умножението от P-1 по Q-1. Първите две прости числа, които си избрахме. След това трябва да намерим такова число E, че D на степен E, да имаме остатък 1, когато делим на N. И сега представете си, обаче то изглежда много просто така, ако сложите някакви малки числа, 3, 7 разни такива малки числа. А сега си представете едно число, което е 500 000 знака. Това число, ако трябва да го повдигнете на степен на число, което е също толкова голямо, това вече става много тежка математическа операция, която вече е големия проблем. И идеята е, че D и E са ви на практика вашите публичен и частен ключ, като E ви е на практика публичният ключ, а D ви е частният ключ. В случая на RSA, специално на RSA, защото при DSA има малко разлика там, в случая на RSA, на практика D и E са напълно взаимозаменяеми. Тоест, едното го разхвърляте из целия интернет, няма абсолютно никакъв проблем, от другото ще го пазите, така че никой да не го намери и имате еднаква сигурност. Обаче, така се получава, че по принцип, когато избирате P и Q, едното е по-малко. Едното число е по-малко. И в повечето случаи се избира по-малкото число да бъде на практика публичния ви ключ, а по-голямото число да бъде частния ви ключ. Тоест всеки, който енкриптва с вашия публичен ключ, да няма нужда да се мъчи толкова много, докато декрипшена да стане с по-голямото число. Това е най-просто обяснено. Тъй като, както спомнах предния път, математиката ми е една от най-слабите части. От Википедия може да разберете малко повече, има и повече формули обяснено как може да направите, как може да си имплементирате сами RSA. Имплементацията на RSA по принцип е доста проста, тежкото нещо е самите сметки. И те са така замислени, че наистина да е сложно от единия ключ да може да извади, да намерите другия, чисто математически формулата е гадна и трябва да се обработи супер нова информация, за да може да свършите съответната задача. Така, друго важно нещо към тези ключове е, че по принцип можете с тях да забавите максимално повечето компютри, поради простата причина, че можете много лесно да си генерирате ключ с по-голямо число. Тоест, има хора, които решават, че ще използват число, което е 16 килобайта. Такова число на степен на число, което е 16 килобайта, нещата почват да стават вече драстично по-сложни. Тоест много лесно може да направите този алгоритъм, изключително тежък, но не неразбиваем. Така, освен това, този алгоритъм ви позволява да използвате допълнителни методи за избиране на прости числа. Като специално за простите числа има едно, сигурен съм, че повечето от вас са чували за елиптични криви, има възможност да използвате RSA с числа от елиптични криви, така че това нещо да го направи още по-сложно за смятане, защото самите алгоритми за смятане на елиптични криви са доста неприятни също като математически задачи, дори и компютрите малко така се забавят с тях. В общи линии, ако използвате ключове, които са RSA, трябва да гледате, както ви казах, над 8 килобайта ключове и в същия момент, ако искате да сте малко по-сигурни, препоръчвам ви да използвате DSA алгоритъма с елиптични криви. Комбинацията тогава вече става, поне доколкото на мен ми е известно, нещупаемо. Така, продължаваме нататък HMAC. Хем го погледнах преди 2 минути и го забравих. Така, секунда. Почти. Така. Hash key, да. Hash message authentication code. Значи, предния път споменах нещо за challenge response. Ако някой от вас си спомня, то беше един я изпраща един някакъв знак,
от другата страна другия има един ключ, заедно с този ключ и знака се хешира това нещо и се изпраща хеша от другата страна. Проблема на това нещо по принцип е, че първо от другата страна не може да сте сигурни, че целият хеш е стигнал при вас, т.е. дали е здрав. И второто нещо, това не гарантира дали отсрещната страна наистина е изпратила съответното съобщение. Тоест, HMAC е тип подпис, начин да подпишете информацията, че тази информация е произлязла от тази машина. Като идеята е много проста, взимате един хеш, заедно с secret, т.е. получавате, имате един key, заедно с хеширана информация и ги донаждате. Двете заедно ги изпращате от другата страна и от другата страна машината знае, че използвате HMAC, разцепва си хеша от криптираната част от кия ви и хеша е стойността на ваша парола, която сте имали. Съответно, верифайва дали хеша е същия и след това взима, ако това е вярно, продължава да взима криптираната информация, това сикрета. И съответно, от другата страна, вече освен, че има криптирана информация, която е пристигнала, може да верифайвам, че тази информация е била изпратена от машина, която е имала преди това нашия key. Проблема на този тип системи е, че аз мога да прихвана целият трафик, който вие сте изпращали и в момента, в който го прихвана, след това мога да го изпратя, тъй като в HMAC системите по принцип няма никаква допълнителна сигурност, като например да добавите един каунтър или някакъв таймер. Съответно, когато аз изпратя тази информация на ново, другата машина може да вярва, че тази информация била изпратена пак от машина B. Нямаме никаква сигурност и затова имаме тази възможност за реплей атаки. Обаче, ако решите, можете съвсем спокойно да добавите един каунтър, така че веднъж, когато едно число е дошло при вас, повече това число да не може да дойде пак при вас, така че при повтаряне на пакетите просто ще дропнете информацията. На практика на предния курс Васил спомена за една много готина атака. Представете си, една фирмичка направила веб игра, много готина веб игра, реши, че имплементират HMAC за сигурност и реши, че използват HMAC MD5, MD5-а много трудно да го щупят и така нататък. И всичко изглеждало много хубаво, докато едни момчета не казали, аз искам да си дигна ранга в тази игра. И не кепча на трафика и почваме после пакетче по пакетче и изведнъж станали едни от най-популярните хора в играта и с най-големия ранг. Просто изпращали една и съща информация. Веднъж като се изпраща информацията за дигане на ранга, хванали го, отцепили само тази част от трафика и почнали да я повтарят. Не е много сложно. На практика даже накрая на днес ще видите колко е лесно да кепчернеш малко трафик. Така. Side-channel атаки. Значи, атаките върху криптоалгоритмите, ви споменах, че най-често са свързани с някакви статистики и разни такива неща. Обаче имате и възможност да направите атака върху криптографията по друг начин. Значи, представете си следното нещо. Имате... Добре, ще започнем първо с една... друга смешна атака. Човек пише на клавиатура, не е така. Всички пишем на клавиатура, знаем как се пише. Проблема е, че двете ни ръце имат точно 10 пръста и тези 10 пръста трябва да отговарят за стотина клавиша. Факт е, че може да се извади статистика за това колко време отнема да преместите съответен пръст на до съответен клавиш и да го натиснете. И това нещо е един готин трик, който ако имате тази статистика и след това добавите към нея трафика, който вие изпращате, дори криптиран, по мрежата криптиран, ако аз знам, че вие в момента пишете, наистина пишете на ръка, аз мога да го докарам статистически с доста голям процент да изкарам какво точно пишете на клавиатурата. Само от забавянето кой клавиш идва.
като забавянето заедно с повторяемост по принцип, по команди и така нататък, наистина мога да изкарам добър процент, от порядка на 50-60% успеваемост на тая атака. И готиното е, че наистина няма да разберете нищо, защото аз няма да ви декрипна информацията на практика, аз просто ще гледам забавянията за изпращането на вашите клавиши. Сега тая атака специално, която е с забавянията, работи рядко, поради простата причина, че много системи вече използват някакви методи за архивиране на информацията при предаване. Съответно, архивирането прецаква малко, не малко, а много точно това нещо, защото вие не изпращате един знак постоянно, а вие изпращате буфери от една брой знаци, които са архивирани и след това вие по пътя виждате архивната информация. Но на практика все пак е възможно за някои определени системи това да работи. Така, друг трик е анализ на времето. Значи, представете си, това тук мога да ви го покажа, като вземем за пример AES, симетрично криптиране. Човек на една машина криптира някакъв файл. Неговия си юзер, аз нямам достъп до му видео ключовете, нямам достъп до неговите процеси и така нататък. Обаче аз съм на същата машина. Проверявам на същата машина колко време и отнема да качи информацията, да направи една таблица за знаците горе в кеша на процесора и колко време отнема да пълне информация от кеша на процесора за съответен чаракът, който го има или който го няма в съответната таблица. Базирано на това време, аз мога да преценя с достатъчно голяма точност каква информация вие сте качвали вътре в паметта и съответно само за забавянето, което отнема на процесора да ми върне информацията, мога да реша дали там е било A, дали е било Z, дали е било 0 или е било 9. Тоест, сайд-чанел атаките имат за цел да използвате нещо, което не е директна атака върху сайфъра, върху алгоритъма, а е директно, т.е. е странично нещо, което отстрани се усеща. Един друг трик е, значи, много от тези криптирания са мислени в Втората световна война. И имало един трик след Втората световна война, всички сме наясно, не, там желязната завеса и така нататък. NSA си купуват принтери. Матрични принтери. Не знам, колко от вас не знаят какво е матричен принтер. Това е супер, всички знаете. Значи, матричните принтери издават точно определен звук, когато печатат определени букви. И NSA отиват си купуват принтери. И няколко месеца по-късно установяват, че във всичките им принтери вътре има един много прост радиопредавател. Този радиопредавател, единствената му работа е да предава шума от техните принтери. И какво се оказва? Те, руснаците, на практика знаят какво са печатали постоянно американците на тези принтери специално. Което е изключително проста атака, от гледна точка на изпълнение. Анализа на аудиото не е лесна задача, обаче очевидно, щом тогава са успели да го направят, гарантираме ви, че сега някой момче 7-ми клас ще може да го направи. Това толкова просто става. Други атаки, които са така странични, смарт карта, колко от вас не знаят какво е? Перфектно. Значи, смарт карта. Това са ви електронен подпис, чувал ли си какво е? Една карта, дето е електронния подпис на нея, виждал ли си? Една така пластмасова карта с един чип. Така, тая карта, по принцип, в зависимост от каква операция изпълнява, тегли различен ток. Различно мощност и трябва за различните операции. Съответно, базирано на това колко ток тегли картата, аз мога да преценя какво точно прави картата и съответно да открадна информация от картата. Без на практика да съм в картата, без да гледам информацията, която тече, само да гледам тока, който харча. Което е много трики, нали, отстрани така да можеш да го атакуваш. И друг трик е телевизори с електронно лъчева тръба. Всеки от вас е виждал такъв, сигурен съм, някой е виждал при дядо си, някой го е виждал вкъщи.
Тези телевизори по принцип работят на един прост принцип, една точка обхожда отгоре надолу, ред по ред и изрисува картината на екрана, само че го прави изключително бързо. Някакъв индивид се сетил, че тези неща излъчват изключително силно радиолъчение и съответно направил такъв уред, който от съседната стая може да прехване информацията, която се рисува по екрана на единия телевизор и в другата стая направо да гледа абсолютно същата програма. Така, това до тук не изглежда кой знае колко весело, обаче сега си го представете, абсолютно същата атака работи при LCD телевизори и LCD монитори, всичките екрани, TFT-та и така нататък, при простата причина, че всяка електроника по принцип излъчва някакво радиолъчение. Ако имаш достатъчно добра антена, достатъчно добре тюнингована техника, на практика можеш да чуеш тази информация от доста далече. И интересното е, че пак НСА са първите пострадали от такова нещо, като в Китай, в техния офис, се оказало, че наоколо, около тяхната сграда, се появили едни странни антени, които гледат към тяхната сграда. След което хората се усетили, че трябва да екранират всички кабели. След като екранирали кабелите, се сетили, цялата стая сега трябва да екранираме. И най-накрая се сетили след случая в Китай, че трябва и на около 100 метра, поне около тия стаи, да няма нищо, което да има пряка видимост към информацията важната, защото някой, ако може да ми гледа екрана, докато аз си създавам сега, примерно, парола, ето искам да си я видя, да си я сложа някъде, юзери, къде се логвам и така нататък, би било много неприятно. Не, все едно аз да се записвам цял ден какво правя и да ви го дам на видео, не е удачно. Да. Значи това всеки път, като водим мрежа, да сигурно задават подобен въпрос. Проблема е следния. Ако има една атака, дори една, която да успява веднъж на 100 000 пъти, за теб тя трябва да е важна, защото ти защитаваш това нещо. Защото ако този веднъж на 100 000 пъти се окаже, че ще пробие банката, в която е твоята банкова сметка и ти вземат всичките пари, тогава ти ще си прецака, нали? И няма ти е хубаво. Въпреки, че е било веднъж на 100 хиляди, просто банката ти каже, то е веднъж на 100 хиляди, как може така да се случи? Или, примерно, ако се блъснеш с колата си, то е пак статистика, веднъж на 100 хиляди, но една блъсна се. Само с колата е малко по-често. Проблема с атаката е важна за човека, който защитава. В същия момент, веднъж на 100 хиляди означава, че аз просто трябва да, за мен, струва 100 хиляди пъти, за да успея веднъж. Не е така? Горе-долу. И на практика, ако е достатъчно ефтина съответната атака, аз защо да не пробвам 100 000 пъти? В момента много от атаките са на практика много ефтини с клауд услугите, дето излизат. И аз отивам и си купувам примерно 20-50 000 CPU часа и ги изпълнявам в рамките на 2 дни. И разбирате, че това на време бяха 50 000 CPU часа, които наистина са 50 000 часа, които аз трябва да минат на моя компютър, защото имах един компютър. След това, като отидеш в университета, имаш достъп до малко повече компютри, да кажем, имам 100, 200, 500 компютъра, но пак не е много достатъчно. Обаче, когато вече можеш да достъпиш 1000 компютъра, изключително лесно, и да им кажеш на тия 1000 компютъра, изпълни е тази задача, и то на всеки компютър по 8 кора и така, изведнъж тази задача става постижима в нормално време. Под месец време аз мога да щупя съответното нещо и да имам реализация, която аз веднъж ако успея да щупя криптоалгоритъм, примерно, или просто успея да ти видя екрана, на който тъкно си си бил написал паролата, вече няма смисъл от тая защита. Така. Така, Acoustic с принтерите ви ги споменах. Принципно има доста такива сайд-чанел атаки. Имайте предвид, че на практика сигурно 50% от атаките, които са насочени към криптосистеми като цяло, са
side channel атаки. Не са директни атаки върху криптоалгоритмите. Тоест има много атаки върху криптоалгоритмите, много хора са се занимавали върху това нещо, обаче в момента ни е пределно ясно, че сме стигнали една ситуация, в която или сме избрали много добър алгоритъм, който ще ни отнеме наистина достатъчно дълго време, за да не можем да декрипнем информацията, примерно една година или две години, или просто ще помислим по друг начин, така че да не атакуваме криптосистемата, която е изключително здрава в момента, ами да атакуваме нещо друго, което не е толкова не е сигурно към момента, и както човека се сетил да послуша малко радиовълните и да хване информацията от мониторите. Така че пак трябва да се замислите колко много такива атаки могат да се направят. Така, някакви въпроси други? Добре. Приключваме с това. Продължаваме с интро в мрежите. От тук нататък вече основно ще си говорим за мрежи и тук там е за системи. Така, много от нещата са вземани от интернет, както виждате Flickr юзери, MIT OpenCurseWare и този човек Steve D. Ring за някои от картинките и информация като тази. Така, мрежите, по принцип, компютърните мрежи, с които работим в момента, са нещо много старо. Те, по принцип, тръгват от телефонията. Като телефонията, всеки от вас, се надявам, знае, че тръгва от телеграфите. И това, което виждате и тук е така, една телефонна централа, да кажем от 60-70 години, като аз лично съм виждал такава, като бях първи-втори клас, което означава, че това е било 89-90 година. И тези неща не са чак толкова стари, поне за така източноевропейските държави. Така. Значи, първата пакет свичинг мрежа е 69-та година. Ще разберете какво е разликата между пакет свичинг и circuit свичинг след мъничко. Първата мрежа, която така по-добре се е развила, е AlohaNet. Aloha, защото е разработена от хората в Хавай. И тогава медията на практика не е била кабел, ами медията е била радио, защото там е било по-сложно да опънеш кабел там през планината, отколкото да пуснеш просто едно радио, и без това не е имало кой знае колко много хора 70-та година там, които да си играят с радио, така че им е било възможно. Та медията на тази мрежа е била радиовълни. 70-та година имаме първите наченки на Ethernet стандартизацията и 81-та, както виждате, за пръв път се появява IPv4 протокола и с него 82-та вече се стандартизира Ethernet. Сега забележете, между 70-та и 82-та има 12 години. В тези 12 години стават ужасни неща. Тези ужасни неща не са от типа аз решавам, че ще правя мрежа, решавам, че си използвам протокол, който казва 1, 2, 3 в началото, 5, 6, 8 накрая и посредата, каквото си искам. Следващия след мен вижда, той направи мрежа, но колко ми да направи аз една мрежа? И почва и решава, че е тази информация в началото, тази информация в края, адреса ще бъде примерно с имена, другия решил, че адреса ще бъде с цифри и така нататък. Пълна какафония. Тоест, ако имаш една мрежа, на тази мрежа можеш да работиш единствено и само с девайси, които са от същия производител. Изобщо не можеш да работиш с други девайси. Посмъртно. Купуваш си друга мрежа, защото тогава ситуацията е била, зарязваме този доставчик или фирмата е фалирала, ние трябва да апгрейднем да добавим още 10 машини, но ние не добавяме само 10 машини, ние подменяме абсолютно цялата мрежа, за да можем да работим с новите 10 машини. Ако сме имали до сега 50, заради 10 трябва да подменим на общо 60 мрежата. След това се оказва, че не само протоколите са проблеми, ами в същото време хората казват да. Значи аз мога да използвам коаксиален кабел, ще ползвам коаксиален кабел, не знам как се предават радиосигнали по коаксиален кабел, така ще се направя мрежата. Другия каза,
коаксиална кабел, аз ще ползвам две жици и така прави, всичко е окей, аз знам как работи телефона и ще използвам телефонна жица и това ще ми направи мрежата. Те ти е казал, стъпа с две жички няма да стане, аз ще ползвам 4 жички. Те ти е казал, 4, аз ще го направя с 12, ще бъде по-добре. И така, всяка една фирма за 12 години се е мъчила да измисли по-хубав и по-хубав стандарт, който по никакъв начин не си е говорил с някои от другите стандарти. Изобщо. До такава степен нещата се влушават, че на производителите на мрежови адаптери по едно време започват да правят мрежови карти, които имат по 1, 2, 3 часа виждал и мрежова карта с 4 различни вида интерфейси. Тоест, към един кабел, към втори кабел, към трети, към четвърти кабел. Аз във къщи в момента все още имам LAN карта, която има 3 различни вида интерфейси. Което е изключително странно за повечето хора, защото в момента знаем, че имаме само едно UTP, нали ще го видим по-нататък. Но едно време ситуацията беше съвсем различна. Аз съм работил в мрежи, в които наистина от едната страна е един кабел, от другата страна един облач, след облача е съвсем друг кабел. Обаче сме навързали мрежата, работи. Как работи, никой не знае. Не дай се Боже нещо да се щупи. Този момент се появява вече Ethernet, който поне стандартизира върху кабелите нещата да бъдат еднакви. Кабелите остават различни, не се лъжете. Някъде до 90-те години, началото там, средата на 90-те години, кабелите все още са различни измежду повечето фирми, но остават, да кажем, 5-6 стандарта кабели, което улеснява работата, особено когато върху тия кабели предаваме еднакъв тип информация. Така, по принцип, това, което може би не знаете, е, че интернет тръгва от една мрежа, която се казва DARPANET и е разработена от американските военни с цел да могат да направят резилиентни мрежа, която ще издържи на много проблеми, така че да могат да доставят информация до фронта. Това е цялата идея на хората. И след това обаче много бързо решават да се включат, тъй като хората, които правят тази мрежа, са инженери, които работят в университети, нищо, че работят за военните, се оказва, че много хора в университетите искат да се включат в тази мрежа и тя доста бързо почва да расте. На практика целият интернет е тръгнал само от университетските мрежи. И искам да ви кажа, че в България специално също се е развил основно заради университетските мрежи, а CAT.BG е нещо, което ми беше и първият интернет доставчик в Добрич. Което е малко странно, защото аз не бях в университет тогава. Но ако не бяха CAT-ските мрежи, никога нямаше да имам достъп аз до интернет. А и може би много от вас помежду другото. След тези проблеми с физическите медии и така протоколите, нещата се развиват малко повече и стигаме до Web 90-та година, когато и нещата вече Web-а е нещо, което не съм сигурен дали вие сте виждали такъв Web, ама много прости HTML странички. Такова нещо сигурно ви показват на курсовете по HTML тук в университета първия ден само. Така, интернетът днес прилича повече на нещо такова. Така, картинката от ляво там не трябва да мислите, че така трябва да изглежда един дейта център. На практика това е много лошо окабелен дейта център, но това е нещо, което прехвърля информацията на изключително много гигабити. В случая от дясната страна пък снимката ни, това е ново оборудване за прехвърляне на информация. Тук, доколкото разбрах от Краснов, това е нещо, което е на порядъка на десетки гигабити информация. Примерно едно такова оборудване се използва за пренасене на за оптиките, които свързват континентите през океаните. Тоест, това ви е оборудването от едната страна и подобно оборудване имате от другата страна. Така че да можете на повече влакна да нахвърляте информация. Така, продължаваме нататък. Сега, в момента мрежата ни изглежда много свързана,
Но мрежата в началото, интернет е бил, ето е тази схема и тук е така, това е бил целият интернет. Аз искам да ви кажа, че най-вероятно вие имате по-голяма мрежа у вас в момента от устройства и в момента има изключително много устройства, които се появяват свързани в мрежата. Примерно на мен едната ми кола има интернет. Вкъщи имам джаджи, така да ги наречем, които самите те имат интернет. Повечето от вас имат някакви телевизионни приемници, гарантирам ви, те имат интернет. Освен това, имате много нови устройства, които навлизат, като например хладилник с достъп до интернет, микроволнова с достъп до интернет и разни такива неща, не, умната къща с достъп до интернет и така нататък. На практика нещата се раздрастват до такава степен, че много скоро няма да имаме девайс, който да няма достъп до интернет. Не, всеки един от вас има телефон, който има достъп до интернет. Така, принципно погледнато, една LAN карта, схемата на една LAN карта би трябвало да ви изглежда ето така. Само не тази част е тук, това цялото. Като имате възможност да имате един тип мрежа, примерно, сега няма да навлизам, по-нататък ще навлезем в дълбочина за типовете, да кажем, на една шина са ви навързани мрежите, компютрите, LAN картата ви има едно нещо, което ние наричаме трансивър, това е девайса, който обръща сигналите, които са генерирани от вашия компютър, до протокола, начина, по който те трябва да се предават на медията, с която работите. Това е трансивъра, т.е. от данните на вашия компютър към данни по медията. Медията ви може да бъде кабел, различни видове кабел, може да бъде радио, различни видео радио излъчване. Има и други типове, да не навлизаме, няма смисъл. Принципно разбирате, че медията не е едно определено нещо и не е един меден кабел. След трансивъра, по-към компютъра, имате един интерфейс и един контролер. Интерфейсът е на практика това, което изпраща, подрежда сигналите, така че трансивъра да може да ги разбере. И контролера ви е този, който приема сигналите от компютъра, така както вие сте решили да предавате данните, и ги предава вече, асайнва им допълнителните неща, примерно за Layer 2, което ще разберем какво е Layer 2 след малко. Това тук ви е устройството на една LAN карта. Това е тук е така, е устройството на една мрежа на един чип. Тоест, до момента мрежите в повечето случаи се използват, за да може да навържим допълнително компютри с други компютри, да кажем хладилника с компютъра, колата с компютъра и така нататък. Да свържим различни типове девайси. На практика в момента се появяват изключително много устройства, които са мрежа on chip, което ви предоставя един или два компютъра върху един и същ чип, които са свързани в мрежа директно и вие на този чип работите и имате достъп до тия два компютъра и те си имат мрежа заедно. Това е причината да го има това нещо, няма ви обяснявам, просто ви казвам, че има и такива ситуации. Така, сега колко от вас са имали дуплексен телефон? Това е много хубаво. За останалите дуплексният телефон представлява една жица, две жички, които стигат до два апартамента обикновено, съседни, и се получава така. Единият дига, набира, говори, другите като дигнат ушалката, чуват съседа какво прави. Горе-долу публична информация, но ако искате да слушате съседката с гаджета си, какво си говори, няма абсолютно никакъв проблем. Дигате телефона просто и чакате те да почнат да набират. Другото важно нещо е, че тъй като е един кабел и тъй като двата телефона са вързани на този същия кабел, аз с 100% сигурност мога да знам кой е телефонния номер, който се набира от другата страна. И т.е. ако Петя се обажда на Ива и аз искам да разбера телефонния номер на Ива, аз просто трябва да изчакам и с едно уръче, изобщо ми трябваше някаква сложна техника, гарантирам ви, само и така се отчиташе, така да видя, да запиша няколко
стойности и можех да бъда сигурен какво точно е набрано от съседката. Не е никакъв проблем. Тоест, сигурността от адски много време няма. Това е с дуплексните телефони. Обаче, нещата по принцип не са само телефоните. В момента знаете, че може да изпращаме SMS-и, имейли, може да си чатим, може да имаме видеоконферентни връзки и така нататък. Това цялото нещо е проблем за сигурността, защото всяко едно нещо по-отделно трябва да го вадим. И на практика във всеки един аспект от нашия живот, дали играем, сега много от нас вече играят само онлайн, не играят сами вкъщи някоя игра. Трябва ли обменяме музика? Сега много добре знаете, че ако сте свалили нещо от някои определени сайтове, не е удачно да го споделяте много в интернет, защото ще дойдат едни други батковци при вас и ще ви кажат никога и неща. И тия неща вие искате си ги запазите за себе си, не да не казвате на никой, че сте направили такава глупост. Съответно, изведнъж и забавления от типа на музика и филми почват да стават проблемни, които изискват някакво ниво на сигурност. Да не говорим за бизнеса, не? Там мисля, че няма какво да обясняваме. Банковата сметка е нещо, което всеки би искал да запази по някакъв начин за себе си. И не по възможност и пари да не излизат от там. А сега последните години с Facebook, Twitter и разни такива сайтове тип BGMama, вероятността вашата информация да излезе онлайн не е... Ами аз не съм сигурен да и тук искам да си напиша името, а е аз ще знам повече за вас, без вие да ми казвате нищо, отколкото вие да ми кажете много информация да ми натъпчете за един час. Не, аз мога да намеря за вас информация в интернет достатъчно, че да разбера къде искате да отидете на почивка, с кого бихте искали да се срещнете утре, кои са филмите, които бихте искали да гледате и разни такива неща. И това нещо аз ви го казвам, защото го знам, защото Google го правят, Facebook го правят, Amazon го правят и всички тия големи фирми, те събират статистика от това какво вие правите в интернет. И ако си мислите, че някой не продава информацията за това вие къде кликате издаден форум, не, те не казват вие, казват ето това е IP, кликай тук, тук, тук и примерно интересува го въдици, интересуват го спирачки, значи ще го интересуват такъви, ще го интересуват коли, значи аз тук мога му продам нещичко, нова въдица, мога му продам нова кола, но му предложа разни такива по-таргетед неща. Изведнъж тия неща почват да пречат на хората, защото вие осъзнавате, че вие без да се съгласявате да правите каквото и да е, на практика вие издавате информация за, за вашето ежедневие. Това е тип, ако вие всеки ден си паркирате колата пред къщи и някой мине и забележи, че цял месец е така, си паркирате все там колата, много добре ще знае, че тази кола ще бъде там и след един месец, ще отиде там и ще открадне. Същото нещо се получава и с живота ви онлайн. Веднъж ще може да бъде използвано и за нещо, да кажем 50 на 50, хубаво да ви таргетират точно определени реклами. И веднъж, че тази информация може да бъде използвана и срещу вас, за това да знам къде ще сте, кога няма да сте у вас, да отива ви обедах на тези неща се получават базирано на нещо просто. Едно време не сме били толкова свързани един с друг, т.е. комуникацията ни е била основно... Сега, някой ако си помисли в момента как е било при 20 години да се срещнеш с някой, не, аз се спомням, тогава дигахме телефона, разбирахме се примерно, че след 2 часа ще се срещнем на някакво място на еди кой си ъгъл и стоиш чакаш един час да видиш дали човека ще дойде. В момента изобщо няма нищо такова. Не. Ако той е на 2 минути, ще му звъните на телефона, ще му платите SMS, ще му платите имейл и ще се тръгнете. Очаквате ли съответното нещо да се случи в много по-малък интервал от време? Това, че сте по-свързани, това, че може да му пратите SMS, да му звъните по телефона и така нататък, на практика намаля времето за реакция, за респонс, който имате от съответното действие, което вие ще изпълните. Отивате до някъде, очаквате и другия човек да отиде там горе-долу в същото време с малък диапазон, вече не чакате 40 минути под дъжда. На практика, колкото повече машини
имаме и толкова колкото повече девайси имаме в една мрежа, толкова по-лесно става за някой отвънка да разбере повече за нас. Защото вашия телефон, като се мести, вие ако се съгласите, примерно с Андроида там да му дадете на Google да ви траква, той не само Google може да ви траква на практика. Малко повече информация се раздава от вашия телефон, така че и аз да мога да ви траквам, ако искам. И така се получават разни странни ситуации, в които информация, която вие си мислите, че е правят между вас и още една фирма, е правят само за вас, т.е. само вие така си мислите, и фирмата на практика може да я раздава на много други. И аз през другите да взема тази информация. Примерно аз мога да се регистрирам като магазин и да ми трябва тази информация, да кажа, тук е така в ето окръг, искам да видя информация за хора, които се движат и така нататък. И базирано на това да реша кои блокове искам да ограбя, нали? Така, на практика сигурността вече не е нещо, което може да кажете, аз ще заключа колата, защото колата ви, ако е вързана в интернет, да кажем, ако е точно като моята, ще може някой да я прати SMS, да щупи криптирането и да запали колата без изобщо да отида до нея. Даже може и да не разбере, че е запалил моята кола. Точно в такъв един случай се сещам, миналата година си говорих с едни познати, те правиха в щатите една кружка да светне. И девайса беше много прост, едно Arduino, вързан с Ethernet, с даден публичен IP адрес. И изведнъж не е как те си играят, просто си играли и са го оставили и отиват да пият кафе. Връщат се от кафето, ваят по една бира от хладилника, сядат около лампата, почват да си говорят нещо, да обсъждат проекта и лампата почва да се гаси и да светва. Гаси се, светва. Ма ние нищо не правим. Оказва се, че някакви хора от Германия, значи първите са в Бразилия или бяха в Аржентина или някъде там, Южна Америка, а пък вторите са в Германия. Вторите по някаква случайност, няма нужда да обяснявам как, намерили IP-то на първите и почнали да човъркат по това нещо и почнали да гасите свет от къщата. След неизвестно време решили, че само включване и изключване на ключката не е достатъчно и решили да почнат да си комуникират и почнат да правят мозъко. И... как се случва това нещо? Едните са на малите са в Аржентина, да ги тук от Европа да... Това е колко навързана ни е мрежата вече в момента. Тоест, аз е така, как, ако реша да си пусна без файло моята кола в интернет, вероятността някой да ми я запали наистина, да подкара и така и примерно да пусне печката на колата ми, е много голяма. Разбирате ли? Изключително голяма до такава степен, че аз да знам, че не искам да го направя това нещо. Така. Сега, да обясня разликата между Circuit Switch и Packet Switch с мрежите. Значи, както казахме, мрежите са тръгнали от телефонията. В началото видяхте една много интересна картинка на едно табло с едни дупчици и едни женички, дето седяха пред това табло. На практика това представлява, представете си от така, на това табло има изход за всеки един кабел до всеки един дом в съответния квартал, да го наречем, защото едва ли е било за цял град. Така, съответно, женичките това, което правят е, отдолу имат няколко шини, които вързват, като вкараш едно кабелче там, по цялата шина, където и да вкараш още едно кабелче, то ще бъде свързано с първото. И те какво правят? Някои се обаждат. И те чуват, че са обаждани, гледали сте по филмите, централа, ало, централа. И отсреща централата, леличката, чува и той казва, искам се свързва с номер еди кой си. И тая леличка казва, изчакайте, взима едно кабелче, ръга го на номера, от който в момента извънят, и ръга кабелчето в шината. След което се провиква нататък и казва, еди кой си номер, да се свържи на еди коя си линия. И от другата страна се получава и така две жици през шината и тия двамата вече могат да си говорят. Това цялото нещо създава една верига. Един кръг. И проблема на това нещо е, че на практика, за да можеш да пуснеш повече хора, трябва да пуснеш повече шини и така. За да може едновременно да си говорят, им трябва повече шини. Съответно, ако си представим, че ни трябва е тая шина, тия шини деца отдолу, не са само за да вържим в един квартал хората, ами това са междуградските линии, имаме един много голям проблем. Ако искаме да имаме примерно 120 паралелни разговора, едновременно да имаме,
между два града, ние трябва да пуснем 120 чифта кабели. И такива кабели не сте има. Искам да ви кажа, че междуградските кабели на повечето телекоми едно време са били между 600 и горница чифтове. Аз лично в моя дом, баща ми, защото беше телефонджия, имахме един 64 чифтов кабел, който обикаляше абсолютно цялата къща. 64 чифта на повечето хора не им трябва, това че в нашата къща те не стигнаха. Такова нещо означава колко натоварен ви е трафика междуградския, зависи от това, колко може да натоварите междуградския трафик, зависи от това колко такива кабелчета сте пуснали. И всеки от вас преди години е усещал проблема, по нова година искам да се обадя на мама, аз съм на парти, искам да се обадя на мама и да я кажа, че сте нова година. И всичко е много хубаво, обаче телефоните не работят. Не работят, защото телефоните са сметнати за цяла България в момента да се опитва да прави междуградски разговор, че в някои ситуации да се опитва дори само в квартала да се свържи, не може, защото просто нямате толкова паралелни шини, сложени отдолу. И друго нещо, което трябва да е ясно, закъсненията на електрическия сигнал са точно са ясни между точка А и точка Б, по проста причина, че във всеки един кабел ви имате някакво закъснение на сигнала, който е изпратен от едната точка до другата точка. Тоест, ако имате много прекъсвания, това е проблем на circuit switch мрежите, ако имате много прекъсвания, рязания на кабела, снаждане на кабелите, и в случая лелички, дето трябва да пъхат кабелите и така, получавате по-голямо и по-голямо забавяне, поради проста причина, че тези прекъсвания забавят предаването на електрическите сигнали и в много случаи даже го влошават. Така, важното нещо е, че тези пък мрежи ви гарантират, че този сигнал от физическа точка А до физическа точка Б, грешка не този сигнал, а този кабел, тази линия, е само за вас в момента, в който вие сте установили връзка. Веднъж след като сте установили връзка, освен ако от централата не отидат и ви прережат връзката, вие имате този канал. Тоест, колкото може да изпращате по този кабел, с каквато скорост може да изпращате, вие го имате запазен изцяло за вас. Никой друг не може да го ползва. Недостатъка на това нещо е, че когато говорите с някой по телефона на практика, ако вие спрете да говорите, от ваша страна към отсрещната страна се изпраща шум. Този шум е трафик, който върви по този кабел. Който е безмислен трафик, защото той не, очевидно вие не казвате нищо, но той се изпраща шум. И на повечето нови телефони има едно нещо, което се нарича изкуствен шум. За да могат хората да свикнат с идеята, че отсреща и все пак има някой, а не е затворил, се пуска изкуствен шум, когато отсрещната страна не говори. На практика това е защото вие нямате физическа свързаност. Така, друго важно нещо, вашите при circuit switch мрежите имате голям проблем, ако решат, не, точно е това, което споменах за по нова година, ако решат да кажем 10, 20 или 50% над капацитета на междуградските линии да решим да се обаждат, Circuit switch мрежите няма какво да направят. Единственото, което ще кажете е заето, няма да могат да ви дадат междуградска линия. Другото нещо, тези мрежи по принцип използват кофти кабели. Тоест, телефонджийските кабели не са кабели, които да поддържат възможност за да изпращате с големи частоти сигнали. Съответно, те имат точно и ограничения за скоростта на предаване на информацията по тези кабели. Случая с повечето нормални кабели в България, това са някъде 64 килобита за нормалните неусукани двойки чифтове, които ги дават от БТК. Друго важно нещо е, че тези системи, с които свичат мрежите, когато искате да направите по-голям канал, на практика нямате възможност да кажете аз ще вържа N на брой канала заедно. Тоест имате едни такива девайси, но повечето пъти това, което се прави е за да може да поддържате хубавата скорост, наистина гарантирана,
трябва да се подмени абсолютно цялата мрежа. Тоест от точка А до точка Б трябва всичките ви кабели да са подменени с кабели, които ще поддържат по-голямата скорост. И последното нещо, ако решите да имате, примерно, да вържете точка А и точка Б в началото на ниска скорост, след това да подмените крайните устройства, да вържете с висока скорост и пак да ги подмените и да пуснете ниска скорост, това не винаги работи, поради простата причина, че високата ви скорост, за да я пуснете, не вие трябва да подмените кабелите най-вероятно. При по-високи скорости също има много по-голяма вероятност за загуба на сигналите, поради простата причина, че тази информация, която се предава по тия кабели, все пак има някакво ограничение в разстоянието и по-високата скорост пречи, скъсява разстоянието на практика и ви трябва повторители, глупости, по-сложно. Така, това е Circuit Switch мрежата. Packet Switch мрежите са нещо, което ние използваме в момента. Сега, идеята е, че вие може да пак да имате телефония и така нататък, само че вместо да имате един цял канал, който е от точка А до точка Б, на практика точка А нацепва информацията си на пакетчета, точно определена големина. Тези пакети стигат до едно централно място, представете си леличките, и тези пакети, след това, за всеки един пакет се взима решение на къде той трябва да отиде. И това е, на практика, революцията, от която тръгва развитието на интернет. Без пакет Switch мрежите, ние нямаше никога да имаме тези скорости, които имаме в момента, поради простата причина, че щяха да ни трябват гати, скъпите кабели и колко много кабели, за да може да го подкараме съответното нещо. Друг готин трик на пакет Switch мрежите е, че представете си пак ситуацията по нова година, когато всички се опитват да се обаждат. Първия пакет отива, стига, успявате да звъннете. Обаче втория пакет в този момент вече целият канал се е запълнил, който е бил, да кажем, София Пловдив. Вие сте се свържете с Пловдив. Обаче установявате, че имате друг канал, който е София Пазарджик Пловдив, който в момента има свободен капацитет. Този пакет, вместо да чака за свободен капацитет на линията София Пловдив, ще отиде София Пазарджик и от Пазарджик към Пловдив. При което и по този канал, тъй като не е бил много зает в момента, може да си изпратите пакетите и по този начин да използвате по-добре мрежата си, свободния си капацитет. Ситуацията, точно когато не се чува разговор, когато вече няма нужда да предавате шум по пътя, в това празно място, което ви е канала, може да напълните изключително много друга информация. Едно от странните неща на пакет Switch мрежите е, че пакетите ви могат да пристигат в различна подредба. Причината, ако да кажем, пак София Пловдив вземем за пример, там линка ни, освен че е бил запълнен, е бил и затлачен. Тоест, трафика се е движил по-бавно и приемем, че поради някаква странна ситуация, пакетите, които са минали през Пазарджик, са стигнали по-бързо до Пловдив. Ще получи така, в Пловдив ще получите втори и трети пакет, преди да дойде първи пакет. Което е възможно и точно така се случва всичко в интернет в момента на практика. И за да може това нещо цялото да работи, трябва по някакъв начин да може да адресираме тези пакети. Тоест, така както ни работи пощата, идея си нямате колко еднаква е пощата с интернета и как той работи в момента. На практика логиката за двете неща е еднаква. И тъй като вече имаме само пакети, нямаме circuits, които да са, нямаме връзка между А и Б директна, на практика се появяват пък други девайси, които се наричат circuit emulation или virtual circuit switching девайси. Един такъв девайс ви е ATM-а, който е просто метод за предаване на данните по такъв начин, който да ви гарантира, че информацията от точка А до точка Б ще бъде
един цял канал, първо ще ви гарантира този канал да бъде точно тази широчина, примерно 64 килобита, 128 килобита и така нататък. Забележете, че тук говоря за килобити. Не се отчудвайте, тук си говорим за зората на мрежите. Скоростите са много ниски и 64 килобита беше нещо, което беше достатъчно за доставчик на средно голям град. Такава скорост. Освен това имате едни други девайси, които са TDM over IP, TDM over Ethernet. TDM е съкращение от Time Delay Modulation. Идеята на това нещо е, че имате пакети, които не бързат, други, които бързат, и можете да ги наредите, тези, които бързат отпред, тези, които не бързат, да ги забавите във времето и да сложите примерно три пакета, които бързат в момента, един пакет, който не бърза, и това цялото нещо да го изпратите като един пакет, който се отърва от София към Пловдив. Или минава през Пазарджик, няма значение. Цялото нещо, когато пристигне в Пловдив пък, девайса от другата страна го разцепва на 4 отделни пакета и съответно изпраща първите 3 бързи пакета към местата, където, които бързат, а четвъртия, който не е бързал, го изпраща вече към четвъртата дестинация. На практика се оказва, че вие имате достатъчно време, ако го погледнем просто на частици от времето, вие имате достатъчно време, за което да изпратите повече от един пакет, просто нямате информацията. И с TDM-ите се utilize това празно време. Не, ако това ни е един диапазон от време, който обаче може да поеме 4 стандартни пакета, да кажем, и ние изпращаме само по един пакет, другите 3 TDM-а може да ги напълни с нещо друго. И е много удачно. Това нещо едно време се първоначално се е използвало за да можете по една жица да прекарате двойно и тройно и четворно повече информация. Тоест, подменете жицата, която вече не е поддържала хубава скорост, с такава, която поддържа по-голяма скорост, и вие по тази жица може вече пак по същата методология да кажете: аз ще дам 4 канала по 64 килобита на отсрещната страна. И на практика това нещо се получава, това са 256 килобита общо. Обаче това цялото ще минава по една жица, където ще имаме един интервал от време, нацепен на 4, и ще имам от всеки един от 4, от всеки един от тия 4 канала по 64 килобита информация. Това не знам дали го обясних достатъчно добре. Разбрахте ли ме? Така, това е, сега ще го нарисувам. Типи би въпросите, изобщо няма смисъл. Така. Това ни е един интервал от време, нацепен на, както казах, 4 части. Не така. Това тук ни е 64 килобита. Може би по-добре да обяснявам на това. Секунда. Ето тук на нотпадчето. Значи, имаме нещо, което ще го разцепим на 4. Така. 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 Тук имаме 64 килобита. Грешка. Така, 64. Айде. 64. 64. Така. Това ни е един интервал от време, който ни е интервал от време хикс. В този интервал от време хикс по кабела може да се предадат 4 парчета от по 64 килобита информация. Обаче, аз нямам възможност да предам 1,256, защото нямам. Нямам такъв канал 256. И това, което правя, аз давам 4 канала 64 килобита, който ми е N1 ми е първия, N2 ми е втория,
N3 ми е третия, N4 ми е четвъртия. И тези четири канала, които предават паралелно информацията си, аз хващам тяхната информация и на първия, на N1 я слагаме и тук е така, и се получава информацията от N1 влиза тук, от N2 влиза тук, от N3 влиза тук, от N4 влиза тук. Девайса, който го прави това нещо, просто може да разцепи времето от един интервал в хикс, да го разцепи на 4 и в първата четвъртинка да сложи 64 килобита, във втората четвъртинка да сложи 64 килобита и така нататък. При което вие имате един интервал хикс цял, за който може да се предават данни, само че стандартно до момента в този интервал сте предавали само 64 килобита. Подменете девайса и слагате девайс, който в същия интервал от време може да предава 4 пъти повече. Само че тези 4 пъти повече са на практика 4 отделни канала от по 64 килобита. И вие предавате паралелно по 64 килобита на 4 канала, те минават последователно на линията, точно е така, първи, втори, трети, четвърти, където от другата страна вече ги разпакетира първия в първия канал, втория канал, в третия канал, четвъртия в четвъртия канал. Разбирате ли? При което може да имаш по една жица и изведнъж вече да имаш 4 канала. Само дето това е най-опростеното, защото на практика телефонджиите много добре знаят, че могат да направят тук 128, 256 и така нататък много брой канали и накрая да сложат един друг девайс, който да обедини трафика от тия канали, да стане един канал 512, един канал 1024 и така нататък килобита. Тоест по този начин агрегирате информацията и в един частотен, това може да ви бъде единия вариант, това да го предавате по меден кабел. На другия вариант ви е в една частота да може да предавате двойно и тройно повече информация, точно пак с същия механизъм. По друг начин се казва там технологията, но е на теория същото нещо. Така, това ме разбрахте, не? Така, продължаваме нататък. Сега, аз ви обясних за драмата с стандартите там 80-те години и най-вече ни как всеки си е избирал собствен начин за предаване на информация. Тъй като вие не сте живели в тази ситуация, искам да ви кажа, че е много неприятно да отидеш в един офис и там ти кажат, ми ние сме с BNC мрежа. И да ти кажат, ти сега трябва да добавиш още един компютър в тая BNC мрежа и ти да знаеш, че в момента, в който добавиш този компютър, цялата мрежа ще умре. Тъпото на тази ситуация е, че обикновено си вързан с BNC кабел и не можеш просто да подмениш всички мрежови карти и цялата мрежа изведнъж, защото това не е подмена само на мрежовите карти. На практика трябва да подмените кабелите с някакви друг тип кабели. И това пречи. Затова се появяват няколко организации, т.е. те преди това ги има, но да кажем тогава много навлизат, които се застъпват да измислят стандарт. И този стандарт на практика не е толкова... Повечето от стандартите в интернет са много отворени, не са затворени, разработвани са с експерти от повечето фирми, които са правили и тия странни девайси и методи. И първия, за който ще ви говоря, Internet Engineering Task Force, IETF, тези хора се занимават основно с разработването на протоколи за интернет. Тип IP протокола е произлязал от тях, TCP, UDP и такива неща се стандартизират от IETF. IEEE, което за съжаление винаги му забравям името, затова е тук си го записах, Institute of Electrical and Electronics Engineers, се занимават основно с хардуера. Тия хора по принцип правят странни неща, като например да измислят Ethernet, как точно трябва да се предава, физическите медии, какви да бъдат, така че да бъдат стандартизирани. Ще разберете след малко за това нещо. И третите, тия са Telecommunications Industry Association, тия пък се занимават основно с телефонизация. Тоест стандартите за телефонията, за GSM и така нататък, те се занимават най-вече. Така.
Metro Ethernet Forum пък са една организация, която основната им работа е да следят къде и как се използва Ethernet и съответно дали има нужда да се променя по някакъв начин Ethernet за съответната имплементация. WiMAX форума се занимават са хора, които се занимават основно с wireless технологии, там 4G и така нататък, тези подобни неща. Wi-Fi Alliance се занимават само с wireless и тук си говорим основно за това, което вие познавате под Wi-Fi, като те пък ако искаш да си сложиш, те са малко по-странни от останалите, при тях ако искаш да си сложиш логото Wi-Fi, което ни е познато на всеки един от нас, трябва да минеш техния стандартизационен процес, т.е. да им платиш девайс, той да мине всичките им тестове и чак тогава получаваш правото да слагаш Wi-Fi иконката на твоя девайс, който ти продаваш. Идеята тук е, добре, ще продължа още малко, 3GPP се занимават основно с телефония пак, те се занимават с стандарти като 3G, UMTS, такива неща и протоколите, които са по-скоро свързани с телефонията от SS7 стека, за който ще говорим малко по-нататък. А ветлице са, надявам се, познати за вас. Това са хората, които се занимават да правят стандартите за уеб. Тоест HTML, CSS, някои неща свързани с JavaScript, HTML5 и разни други такива глупости. Всяко нещо, за което аз ще ви говоря до края на курса, е измислено от някои от тези организации, които съм споменал тук. Интересното е, че за някои от тези организации на практика вие може да, в някои от тези организации вие съвсем спокойно може да се включите. Примерно при ЕТФ там просто трябва да се докажете, че сте добър инженер. Можете да се включите на всяка една от техните срещи, да отидете свободно и да обсъждате съответните проблеми. Изключително тъпо е да отиде някой нюби, дето изобщо не знае този протокол, да че го обсъждат как работи и за какво става на въпрос, да отиде да им задава въпроси там на такава среща и най-вероятно ще ви напсуват, никога повече няма да ви пуснат на такава среща, но ако все пак разбирате това, което правите, много добре знаете защо сте там и искате да подобрите протокола по точно определен начин, да обсъдите дали това подобрение наистина е подобрение или не, това е мястото и можете да го направите, като част от тези срещи са онлайн и почти всяка една от техните срещи се публикува след това онлайн. Най-малкото транскрипта от нея. IEEE пък се занимават, както ви казах, с хардуер. Там основно участват инженери. Хора без диплома инженер на инж от преде нямат. Или поне тези, които са там и нямат диплома инженер, толкова дълги години са се занимавали с мрежи, че нямат нужда от инжа от преде, просто знаят го достатъчно добре. Там са малко по-различни. Нещата, които се продюсват от IETF с свободен достъп, т.е. стандартите, които се продюсват от IETF с свободен достъп, има сайт, от който може да ги теглите. При IEEE имате обикновено някаква малка сума, която трябва да заплатите за да вземете съответния стандарт, но пък в повечето случаи си заслужава да си дадете парите, ако искате да направите някакъв девайс, който да спазва стандарта, който вие, който вие се опитвате да имплементирате. Така, при тия пък там е дебело. Там без да си плащате няма как да влезете. Това, че имате диплома инженер, нищо не значи и така нататък. Там вече е яко бизнес. Останалите, за останалите не знам, с изключение на ветлице. Ветлице също са много свободни. Принципно нови мембърс се избират. Вие кандидатствате, те ви избират, съгласяват се, джоймате се. Има някакъв мембършип фи, който трябва да си плащате, ама то е за поддръжка на сайта и така нататък. И от там нататък вече може да говорите с тях и да участвате на техните срещи. Мисля, че приемат външни хора, които да гледат техните срещи. Не съм запознат, не съм ги гледал последните 5-6 години вече. Някакви въпроси тук за стандартите, асоциациите за стандартизиране? Не.
Добре. Е, от тук нататък ще говорим за тотички. Значи, мрежите, в мрежите абсолютно всичко е тот. Значи, знаем, слагаме един слой плат, блат, един слой блат, един слой сметана, един слой блат, един слой шоколад и така нататък. Абсолютно всяко нещо го правим така и с мрежите. Интересното е, че тук зависимост коя кое сдружение от хора там от предните решите да попитате, мрежите ще бъдат по напълно различен начин спрямо типа хора. Примерно и ETF ще ви кажат, че имате и този 4 слоен модел и ще ви кажат, че това е интернет. По принцип той така работи и по този начин работят мрежите. От другата страна, като погледнете IRL обаче, тия хора са инженерите, не разбирате. Съответно, там, както виждате, имате едно медиум, вижте схемата самата. Не? От това веднага ми става на въпрос, че хората идват техническия. Медията, след медията, не, как точно си говорим по медията, но тук има едни съкращения, това са едни видове сигнали, ма. То може да са тия, може да са други сигнали и така нататък, точно че накрая данните, които се предават, са най-малко нещо, което ги интересува тия хора. И за да има някаква приемственост между тия две организации, се появява 8 модела. Колко от вас не са чували за 8 модела? Аз съм сигурен, че има такива. Видях го на контролната. Има ли наистина такива тук в залата? Добре. Щом няма, значи няма какво да обяснявам за 8 модела, може да си ходим. Така е. Така, освен това, не, освен моделите за представяне на мрежата, имаме и протоколни стекове, които вървят отгоре. Първо да обясня за моделите. Моделите имат за цел да установят единен начин за комуникация на съответни нива. Като може да разцепим нивата на определени, както виждаме, на няколко различни вида, като в случая на 8 модела имаме няколко слоя и идеята на това разцепление е да може лесно на всеки един слой да имаме различни типове провайдери. Physical, по принцип, надявам се ви е ясно, че това ви е кабела. Само че, както ви казах, този кабел може да е меден, може да е коаксиален, който също е меден кабел, може да ви е усукана двойка, може да ви е fiber channel, може да са и още няколко други вида кабели. И освен това, може да тази медия да ви бъде радиочастота, може да ви бъде wireless протокол точно определен. Съответно, медията изведнъж стана от едно нещо, което ние наричаме медия, станаха гати колко много неща, които ние трябва да поддържаме. Важното обаче е, че ако стандартизираме начина за предаване на данни по тези медии, ние тогава, ако вземем една wireless медия и една кабелна медия, ние ще можем да ги вържем двете, защото знаем как предава едното, знаем как предава другото по точно определен начин и може да направим девайс, който да работи с двете, да говори и двете неща. Data Link и така нататък, ще си ги обясняваме по-нататък допълнително. Сега, аз искам да спомена протоколните стекове. На по-високо ниво изведнъж се появяват протоколи, като протокола на практика представлява описание за какви данни, кога пристигат и какво значат. Като имаме TCP/IP стека, който е нещо, което се използва в интернет, т.е. в нетворкинга като мрежи, и SSM протоколния стек, който се използва в телефонията. Идея си нямате просто колко много протоколи се използват в телефонията. И ако имаме много в TCP/IP-то, тя в SS7 имат също точно толкова и по още един допълнително така за всеки случай. Освен това, по принцип имаме и други протоколни стекове, които вече са outdated. Един такъв пример е IPX. Не го споменавам, защото другите едва ли сте ги чували. IPX е нещо много старо. Това е един от първите протоколи, който дойде с новел мрежите.
И първият протокол, на който се развиха повечето мрежови комуникации, като мрежови принтери, споделяне на файлове, игри и такива неща, преди TCP/IP наистина да навлезе, IPX беше решението. Но той имаше доста проблеми и тъй като на глобал скейл нямаше как да работи самия протокол, не е писан за такива големи мрежи, нямаше как да продължи напред и с времето беше тотално изместен от TCP/IP и вече не се използва никъде. Така. TCP/IP стека е разделен на няколко части, като първо имате основно отдолу физическата част, за която се грижи обикновено Ethernet драйвера ви, мрежова карта и така нататък. След това имате някаква физическа медия, през която се предава информацията. И след това от другата страна може да, тук да имате един девайс, който да има два различни типа медия. Не, в нашия случай едното ни предаване е през Ethernet медия, а другото ни е през Token Ring мрежа. Това не е проблем, поради простата причина, че по-нагоре, върху Ethernet и върху Token Ring, ние говорим едно и също нещо. И това е IP. Адресацията ни става с IP. Имаме отделна лекция само за IP, обещавам, че си говорим там по-интересни неща за IP. Над IP носим разни други неща. Това, което се получава е, че ще забележите, мисля, че имам още един слайд за това нещо. Върху IP носим TCP, върху TCP носим разни други протоколи и така нататък. Това, което се случва е, че изведнъж имаме и този пясъчен часовник, който представлява следното просто нещо. Отдолу имаме всякаква медия, която отгоре си носи IP. А върху IP имаме всякакви протоколи. И какво се получава? Всеки протокол върху IP, IP върху всяка медия. IP е нещо, което вече свързва абсолютно всичко. И тук стават едни странности, защото ако гледаме точно е това разцепление, така всичко изглежда горе-долу окей. Okay. По 8 модела ние имаме физическата медия, след това имаме Ethernet, Data Link слоя, който имаме някаква адресация, след това имаме интернет адресацията, след това имаме някакъв session и network layer, в който ние описваме как ни се предава информацията и накрая вече имаме апликейшена, който работи с нашата информация. Обаче, това не е баш така. Защото на практика се появяват едни странни протоколи, които са посредата между различните оси пластове и слоеве. И имаме проблем с това нещо, защото тия протоколи не може да ги вместим нито в Layer 7, нито в, както виждате, Layer 4.5 и така нататък, или между 4 и 3. А пък имаме едни, дето изведнъж така ви преместват Layer 2, ви го преместват малко по-нагоре над Layer 7 и стават едни сложности. И се оказва, че ни базирано на тая странна възможност ние да можем да носим върху IP всичко и да върви IP, се оказва, че ние можем да направим много странни сетъпи и затова се получава тази завъртулка е тук е така, при която това IP може да мина през себе си, може да мина през едни други неща и по-нататък до края на лекциите по мрежова ще ви да забележите какви странни сетъпи могат да се получават и как се чупят тия неща. Сега, по принцип, колко от вас са били на Cisco, защото аз знам, че на мрежова сигурност обикновено ходят разни хора, деца ходят на Cisco. Опитайте се да забравите какво са ви говорили там. Не че го говорят за лошо, просто факта е, ако знаете мрежи по принцип, а не Cisco, тогава може да си говорите с всякакви мрежари, хора, които са работили с всякакъв хардуер. Ако знаете само Cisco, знаете Cisco терминология, която работи за Cisco, обаче точно днеска обсъждах с един колега, който е CCNP нещичко си там, и той не ни конфигурира веднъж два пъти Cisco свичовете, обаче сега сме с HP свичове.
И аз му обяснявам какво точно искам да направим и той ми говори с някакви термини, които нямат нищо общо с това, което аз му говоря. И затова принципно избягайте от това. Това, което ще ви обясня сега е, че във всеки един от слоевете на оси модела, вие имате някакъв тип енкапсулация. Тоест нещо се слага в рамка. И тия рамки по принцип ние наричаме фреймове. В Cisco терминологията едното беше пакет, другото беше фрейм, третото беше не помня какво вече, сегмент или там не си спомням. Тия неща няма значение как ги наричате. Важното е да знаете, че има някаква рамка. Тази рамка ние имате на първия слой, имате после друга рамка, която се слага на втория слой, имате трета рамка на третия слой и оттам нататък вече може да имате и по-нагоре някакви други рамки, зависи от това кой протокол използвате. Важното е, че ако погледнем от гледна точка на апликейшена, ние имаме едни данни, които трябва да бъдат предадени. Тези данни, към тях добавяме някаква рамка, която е допълнително описание за тези данни. Примерно, информация, която е свързана с нашия... Да кажем, че апликейшена, за който ще говорим, е браузър. Към данните, които ще изпратим, най-вероятно ще изпратим информация, като например какъв ни е юзер agent, какво приема нашия юзер agent, какво приема нашия браузър, дали приема архивирани данни и така нататък. След това тази информация ще добавим към нашата, това е нашата информация, ние ще добавим полезната информация от браузъра към нашата информация. Това цялото нещо, обаче, тъй като знаем, че браузъра ни ще използва TCP/IP, ще трябва да добавим TCP header информация, която е рамката към нашите данни, в която описваме на кои портове ще се вързваме, поредности и така нататък. След това към TCP header ще добавим IP header, с който казваме кое ни е IP-то, за кое IP отива този пакет, през колко рутера най-много може да мине и така нататък. И към това нещо, после това цялото нещо го слагаме в Ethernet рамка, за да можем да го изпратим на най-низкото ниво. И какво се получава? Най-низкото ниво, като прочете тая цялата информация, премахва това нещо и дава само тази част на по-високото ниво. Това нещо, цялото пък, съответният този слой премахва неговия си хедър и дава тази информация нагоре. Съответно, накрая от другата страна апликейшена получава само данните си. Разбирате? Което е важната част и точно за това е слоест модел, точно за това са тортички и така нататък, защото мажем, слагаме. Така. И още едно важно нещо. По принцип сме имали проблем с байт ордера. Повечето хора не са запознати с това. Колко от вас не знаят какво е Little Endian и Big Endian? Добре. Значи, проблема е, че в... очевидно знаем, че един интегър в паметта се представя като битове. Не така. И имаме два типа за репрезентация на, да кажем, 8-битово число. Това 8-битово число, ако го четем от ляво надясно, може да е едно число, а ако четем от дясно наляво, ще ни е съвсем друго число. Съответно, идеята за Little и Big Endian е откъде ще започнем да четем. Least significant bit се нарича в 8 бита най-задния бит. Във вашия случай този бит, най-десният. Да. Най-десният бит трябва да се пада. Това ви е least significant bit, което ви е Little Endian. Big Endian, тук е само за индианци си говорим. Големия индианец е също и Network Byte Order също се нарича. Това ви е когато първия бит е най-важният, т.е. оттам почвате да четете. И важното е и двете машини в мрежата да знаят, че си говорят с еднакви индианци. Защото точно е това тук, което го има на слайда показано. Единият да ви говори Little Endian, а другия да ви говори Big Endian. Въпреки, че си говорят за едно и също нещо, виждате, че по средата няма нищо общо. И така не може да се работи. Точно за това, по принцип, в мрежата се има предвид,
че по принцип се работи с Bigendian, това ви е също, както казах, се нарича Network Byte Order. И друго важно нещо. Всеки друг от вас си мисли, че един байт е 8 бита, не така? Така ли е? Добре, но тук сме съгласни. Само дето не е баш така. Защото преди 8-те бита е имало байтове, които са били 7 бита, байтове, които са били 12 бита, байтове, които са били 10 бита и разни други такива. Тогава хората не са можели да решат един байт точно колко ще бъде. Това е пак времето, когато хората са измисляли начини да работят с мрежа, начини да работят с компютрите и са се чудили на коя архитектура ще им хареса най-много, за да работят най-добре. И на практика с времето се е установило, че байт не е много добра дума, поне преди 90-те години, преди 90-та година, хората са установили, че не е много добре да си говорим за байтове, защото то е като да кажеш, ами аз имам кола. Ма тя тая кола, голяма ли е, малка ли е, каква марка е и така нататък, абсолютно същото значение е имало и байта тогава. Аз имам един байт, ама той е 7 битов ли беше, 8 битов ли беше, 12 битов ли, никой не може да ти каже. И това байт, нали, little endian ли е, big endian ли е, пак никой не може да ти каже. И затова хората са решили, че за байтове специално, когато ги споменават в стандарти най-вече и в документи, които са, не се очаква да се четат от много имплементатори, се говори вместо за байт, за октет. Защото октет веднага се свързва с числото 8 и с битове и съответно 8 бита, 1 октет, 1 байт. И оттам нататък, като се съгласим, че ще говорим по мрежа, знаем, че ще говорим Big Endian и всичко 6. Така. Въпроси няма. Да. Няма ли някакъв резон в 86 архитектура да използва Little Endian вместо Big Endian? Няма ли някакъв смисъл това да се разделя по този начин отдолу или просто някой си решил? Значи, на практика има някаква причина. Спомням се, че съм чел за това нещо, не си спомням какъв беше спора, но накрая след една книга четене стигнали до заключението, че просто едните са решили да го направят така, другите са решили да го направят по другия начин и на практика, като погледнеш математиката им изглежда, просто едното го фащаш отзад, другото отпред и е еднакво тежка и в двата случая. Точно определени аритметични операции, които, когато ги правиш на чипа, а чипът ти може да бъде оптимизиран за от едната или от другата страна. И съответната архитектура, ако цялата е направена вече да чете отзад напред, вместо отпред назад, нещата означават вие да пренаправите цялата архитектура. И сега, на вас не знам доколко ви е ясно как изглежда един процесор, ама да пренаредиш 5 милиона транзистора, защото вече трябва да четеш наобратно, не е много ефективно, не ще отнее доста време. И съответно едното остава и другото продължава. Даже и в момента все още имаме архитектури, примерно ARMA, мисля също, че беше наобратно, мисля, че той е Big Endian. Не съм сигурен, но знам, че имаме архитектури, които са Big Endian, въпреки че x86 е ушким стандарт и не основно той се ползва, но имаме други, които риска също мисля, че беше Big Endian. Просто в някои ситуации, зависимост от начина по който е нареден процесора и начина по който се смята да се изпълняват съответните операции, е много по-удачно по другия начин да четеш информацията. Т.е. да прочетеш отзад напред и отзад напред още първите битове, да си решил какво точно и да прерогадиш какъв ще бъде резултата още преди да си направил сметката. Така че има смисъл, но много зависи. И специално с x86 там има смисъл да започваш от първия назад, защото ти така или иначе трябва да прочетеш целия регистър. Обаче пък при риск архитектурите ти можеш на практика още базиран на първите няколко бита да решиш дали този кор ще го изпълнява или другия кор, или дали можеш да изпълниш това паралелно на мултипл корове и така нататък. Така че зависи. Има спорове по темата, много. Тъй като не съм хардуер гай, не мога нищо да ви кажа по този въпрос. Повече от това, което споменах.
Добре. Кутики. Всичко, което използваме към момента за някаква доставка на мрежа, е някаква малка кутийка. Повечето от вас даже не знаят какво има в тия кутийки и е изключително смешно, когато някои хора установят, че Switch или рутер за $1000 ръмва с процесор 486. И хората направо как така 486? Е така, да примерно 3 години Cisco high-end Switch-овете и рутерите бяха с процесори 486. Говори се с 2010, разбирате, това е нещо, което се случваше. Те нямаше нужда да апгрейдват до по-мощни процесори. Тия кутийки са нещата, които движат нашия интернет и в същия момент трябва да знаете, че тия кутийки са всичките правят едно и също на практика. Тоест, дали ще вземете една малка кутийка за 20-30 лева и ще пуснете интернет в къщи и ще вземете и този големия Switch тук за десетки хиляди левове, на практика логиката, която работят двата девайса, е еднаква. Напълно еднаква. Да, определен хардуер ще е различен, но логиката е еднаква. Протоколите, които използват, са еднакви. И това е важното нещо. Това е нещо, което вече е хубаво, защото едно време, 80-те години и там началото на 90-те, е било голяма драма да намериш кутийка, която едновременно да може да говори с другите кутийки. И аз като човек, който го е преживял, мога да кажа, че е изключително гадно да знаеш, че си дал N на брой пари, които си ги събирал 5-6 месеца и да се окаже, че след като си ги дал, вече не можеш да си говориш с другите хора в мрежата. Защото просто те си купили друг хардуер. Така, продължаваме нататък. Някакви въпроси? Нямате. Еми, аз викам да ви пусна... то е 9 часа. Няма никъде да ви пускам. Или... Забравих с вас до 9 ли се разбрахме или до 10? В такъв случай ще се възползвам от 15 минутки още преди да ви пусна, защото няма как да наваксам. Следващото. Ethernet. Ethernet системата е много интересно нещо. Цялата идея е, че вие трябва да можете на една физическа медия да предавате данни по точно определен начин, като основното важно нещо е на тая физическа медия да може да намирате, да адресирате всички, които се намират на тая физическа медия. И Ethernet-а описва първо начин за предаване. Ethernet е две неща, които трябва да ги разцепим. Едното е физическата медия, а второто е адресацията. Физическата медия е начина, по който се предават данните по кабел, радио и така нататък. И по тази физическа медия вие може да предавате по един определен протокол. Може да вземете wireless, някаква радио медия и един кабел и по един и същ начин да предавате данните. Да кажем, предаваме първо 3 бита, не бита, 3 импулса от една броя милисекунди или наносекунди, там каквото е, след което казваме, че ще се разбере, че с тези 3 бита, 3 импулса, ние казваме, примерно, че ние поддържаме 10 мегабита. От другата страна ни изпращат още 3 бита, 3 импулса, пак със същата големина, казват и ние поддържаме 10 мегабита. И така нататък, на практика Ethernet ви описва каква ще бъде, какъв ще бъде начина да договорим каква свързаност ще имаме на тази медия, съответно с каква скорост ще предаваме информацията по тази медия и съответно имаме няколко стандарта, които са дефинирани за медията за Ethernet, като имаме 10 base, тук Higgs е сложено, защото по принцип имате 10 base T, имате 100 base T Higgs
и след това имате 1000 base T. И разликата тук е, че тъто би следвало да ви казва, че това ще ви бъде по twisted pair. Обаче, на практика, когато са го мислили етернета тогава, просто тогава работя върху twisted pair. В момента етернета работи не само върху twisted pair, работи върху wireless, върху fiber channel и така нататък. Съответно работи върху различни медии и точно за това тук го заместихме тето и THX и така нататък с HX за различната медия. По принцип протоколите са 10 base T, THX, 100 base THX, 1000 base T и 10 гигабита base T. Освен това имате едно нещо, което се нарича auto negotiation, което ако нямам друг слайд, ще се върна да ви го обясня тук. И след това имате логическия слой, който е адресацията на практика. Когато имате на тази медия, като сте се разбрали как ще предавате данни, сега въпросът е, тия данни като ги предавате, за кого са? Не, това е много важното нещо. И Ethernet логическия слой създава вече е тази рамка, която е начинът по който да предавате информация. Стандарта за Ethernet по принцип е от IEEE и е... аз за IEEE не споменах, не обясних правилно. IEEE е една огромна организация с много групи, които се занимават с различни които се занимават в различни инженерни области. И съответно 802 група е групата, която се занимава основно с интернет протоколи, такива свързаност, хардуерната свързаност за интернет. И съответно повечето протоколи са 802. Нещичко си. Еди кой си протокол на ето тази група. В нашия случай третия протокол Ethernet е нещото, за което ще си говорим тук. И този протокол по принцип има 802 по-стари версии на 802.1 и 802.2 и има допълнения 3A, 3B и така нататък. Ще видите доста неща. Няма нужда да ги обяснявам всеки един по-отделно. Прочетете стандартите, ако ви интересува. Така, Ethernet на практика работи на слой 1 от 8 модела за физическата медия. На слой 2 от 8 модела за логическата част, където е фреймът. И на слой 3, където имаме ARP протокола, защото е малко странно там. Като стигнем до ARP ще ви обясня. 802 стандарта, както е написано тук, не е много голям, 2500 страници. Повечето от вас биха казали, да, това е бахта книгата, но на практика, ако искаш да направиш девайс, който да работи с този стандарт, не е чак толкова трудно. Така че не може да разгледате самия стандарт, не е нужно да го имплементирате целия. Важно нещо за вас е да знаете, че той е много добре структуриран. Ако ви трябва точно определена част от стандарта, вие можете много лесно да я намерите. Примерно да кажем, е тук сме избрали Auto Negotiation, да го прочетем за 1000 base X и 1000 base T. И разликата между двете неща, значи ако ни интересува за 1000 base X, трябва да отидем и тук на клауза 37 и да прочетем. В клауза 37 пише обаче също, че това адаптва е някаква архитектура и алгоритми от клауза 28, т.е. ако сме имплементирали нещото в клауза 28, тук може да реюзнем голяма част от кода при имплементацията и да имаме девайс, който веднага да ни приема Auto Negotiation. И сега нека да ви поговоря малко за Auto Negotiation, за да ме разберете. Проблема е следния. Имаме LAN карта от едната страна, която поддържа 100 мегабита. От другата страна има LAN карта, която поддържа 1 гигабит. Тези две LAN карти са вързани директно с един кабел, който ние наричаме кроснат кабел, защото просто е обърнат огледално за двете страни. И какво се получава? Тия две машини трябва по някакъв начин да изберат дали ще работят на 10 base T, 100 base THX или 1000 base T. Не така. Съответно, първата машина трябва да изпрати някаква поредност от сигнали, втората машина да потвърди тия сигнали
И първата машина отново да каже, окей, аз разбирам това, което ти си ми потвърдил, и тогава да се разберат на съответния начин на комуникиране. Това идва от телефонджиите отново. Едно време по телефонните линии имаше едно нещо, което се нарича модем. Модемите изпращат, за да могат да разберат коя е максималната скорост, на която могат да работят на съответния кабел, започват така. Ако модема, примерно, поддържа 115 и 200 скорост, това му е максималната, той първоначално изпраща сигнал с тази скорост към отсечната страна и чака отсечната страна със същата скорост да му изпрати сигнал, който той да прочете, и ако всичко е наред, вече ще сме се свързали на 115 и 200. Да, обаче, ако отсечната страна, примерно модема ни е на 28 и 800, то почва от 115 и 200 да сваля надолу. Примерно стига там 56, мисля, беше следващото, и там не ги помня всичките на Изус. Да кажем 56, 36 и стигаме на 28 и 800. Когато той изпрати с 28 и 800, от другата страна изпраща с 28 и 800, двамата се разбират и работят на тая скорост. Абсолютно същия начин за handshake се използва и при auto-negotiation. Първият изпраща с най-голямото, което има, втория изпраща също с най-голямото, което има, ако е по-малко от това, което е изпратил първия. Ако има по-голям, не както е 100 мегабита, 1000 мегабита тук, 100 мегабита се изпращат от машина А, машина Б е с 1000 мегабита, обаче вижда, че му изпращат с 100 мегабита, съответно тя отговаря с 100 мегабита и се разбира да работят на 100 мегабита. Друго важно нещо е, че Етернета по принцип за 10 мегабита работи с 2 чифта. За 100 мегабита също работи само с 2 чифта от 4 чифта на кабела. Съответно, тук се оказва, че имаме 2 свободни чифта от 4 чифта в Twisted Pair кабел. Обаче при 1000 мегабита се използват и 4 чифта. Което вече е малко по-трики. Защото тогава означава, че всичките чифтове ни трябват, и когато изпращаме по... Нека първо да обясня за двата чифта на 10 и 100. Двата чифта са, защото имате един чифт, който изпращате сигнали, и друг чифт, по който получавате сигнали. И това нещо, освен скоростта, която се разбират, с auto-negotiation се разбират и дали ще има едно нещо, което се нарича half-duplex или full-duplex. Което е, дали в един и същ момент от времето двете машини могат да говорят едновременно по двата чифта, това е full-duplex, или в един и същ момент от времето двете машини могат да говорят всяка по един от чифтовете само. Това е half-duplex. И очевидно, ако това нещо го сетъпвате на ръка, ще имате един много интересен проблем. Представете си, сетъпвате 50 машини. След една година отивате и слагате, подменяте нов свич. С новия свич идва с auto-negotiation. Вие му изпращате вашия компютър, който е настроен примерно на half-duplex, да го кажем. Му изпраща информация и от другата страна свича изпраща му информация, че може да се вържи на него, с него на 100 мегабита. Свича отговаря на 100 мегабита, обаче full-duplex. Което означава, че в същия момент, в който получава информация, той изпраща. Да, обаче вашата LAN карта е настроена на half-duplex и в същия момент тя не приема. И се получава една много странна ситуация, в която някои хора казват, на мен кабела ми е счупен, и аз съм виждал човек, който може да рекримпне 5-10 пъти кабел заради подобен проблем, преди да се усети, че просто има една настройка на мрежовата карта, която трябва да оправи. Поради тази причина, по принцип, аз лично ви препоръчвам auto-negotiation винаги да го оставяте включен, защото той ви negotiate първо скорост и второ half или full duplex. При 1000 мегабита винаги използвате всичките чифтове, само че пак казвате дали едновременно или дали едновременно може да използвате всичките чифтове или се използват 4 по 4 жички, т.е. 2 по 2 чифта. Това е за пак half-duplex, full-duplex. Причината да го има half-duplex е, че наистина е имало нужда да го направиш така, че да можеш по две жици да предаваш мрежа.
което не е релайбъл, не работи правилно и така нататък, но е било възможно, защото тъй като двете машини не предават по едно и също време, можеш да направиш така, че двата чифта да са на практика един чифт, да го тайм модулейтнеш и да ги предаваш двете по един чифт. Така, auto-negotiation обаче има проблеми. Тоест на стари LAN карти auto-negotiation понякога не работи. Също имайте предвид, че на много ефтини случлета auto-negotiation може и да не работи много добре. И тогава, ако сте взели switch-лена, което пише 10-100 мегабита, слагайте си LAN карта на 100 мегабита, ако ви прави проблема auto-negotiation на този switch и работете на 100 мегабита full duplex. Това е моето предложение. За гигабита обаче винаги го оставяте на auto-negotiation. Всичките нови гигабита и LAN карти и switch-ове работят прекрасно с auto-negotiation. Аз грижи не съм имал с това нещо, както и другите ни колеги, които се занимавали с този курс. Някакви въпроси? Да? Какъв е смисъл да се обръща такава от екстрена връзка, т.е. да е кросна? Ами, тук, добре, може ли си запазиш въпроса за следващия път, когато ще покажа кабела и ще го покажа да го видиш на... Не. Проблема е, той, когато са две машини, ако нямаш един друг стандарт, който се казва Auto MDI, MDI-X, на практика от едната страна, единият чифт, излиза, което ти е TEHX. И ако ти е прав кабела, ще отиде на TEHX от другата страна. А като го кроснеш, на практика, техикса ти отива в ерхикса на другата машина, а техикса на тази машина отива в ерхикса на тази машина, като го завъртиш. Не, ако е прав кабела, не, ако е така, ерхикса ти отива в ерхикс, а техикса в техикс. Не, и което е, не, аз изпращам и от другата страна също изпращат на абсолютно същия чифт. Проблем. Обаче има един друг стандарт, който се нарича Auto MDI-MDI-X, който ви дава възможност да автоматично да negotiate-ните дали се намирате на прав или обратен кабел. Което не е обратен книжка. На прав или кроснат кабел. За гейове няма да си говорим тук. Този стандарт, идеята му е пак в ATIA 2500 страници е описано това нещо. Ако ви интересува как точно работи, може да си изтегнете стандарта, но най-просто нещо е, изпраща се някакъв сигнал по единия чифт, после от другата страна изчаква се известно време, от другата страна пък по другия чифт се изпраща нещо. На практика се виждат кои са двата чифта и те си решават дали могат да ги използват като прав или като обратен. И те си, самата LAN карта си го завърта вътре. Да, в този стандарт е описано, просто не е в Auto Negotiation, а е Auto MDI MDI-X. Auto MDI наклона на X. Мисля, че така се пише. Секунда, аз тук мисля, че някъде го имахме на... И имаме го това сложено в слайдовете. Следващия път ще ви го обясня, обещавам. Така, домашното, всяко домашно трябва да ми го предавате до сряда. Преди лекцията гледам часа. Тоест, ако ми изпратите в сряда в 8 часа домашно, което е било за тази сряда, то не важи вече. Аз просто го изтривам, за да не си играя да го проверявам в последствие. 7 часа вечерта имам предвид, защото в 7 ни започва лекцията. Ако се сетил между 7 и 8 да пратиш домашно, значи не си ме слушал за тая лекция, за която си бил. Което е още по-лошо. Да пишеш домашно, което вече няма смисъл, е първото лошо нещо, и второто да не слушаш за следващата лекция. За какво идваш? Добре, някой, ако искам, мога да го закарам към студентски и да си ходим. Чао, чао на хората фанци!